представители от БСП за България. Предлагаме на вашето внимание Кристиан Вигенин за председател на Народното събрание. Кристиан е на 47 години, завършил е немската езикова гимназия в София, магистър по международни отношения и по макроикономика от Университета за национално и световно стопанство. Освен това има и сериозен международен опит, като член на Европейския парламент от 2007 до 2013 и председател на парламентарната асамблея Евронест. Министър на външните работи в периода 2013-2014. Народен представител в няколко народни събрания, като в последните 4 заема поста заместник-председател на парламента, а преди това председател на Комисията по европейски въпроси и контрол на европейските фондове. Вице-президент на Парламентарната асамблея на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа 2018-2022. Владее английски, немски, френски и руски езици. Ние издигаме неговата кандидатура, защото сме убедени, че опитът му, личните му качества, досегашната му работа като заместник-председател ще му позволят да организира и ръководи по най-добрия начин работата на този фрагментиран парламент, в който нямаме ясно формирано мнозинство. Кристиан се е доказал и като човек, който успява да намира общи решения, като човек, който може да решава конфликтни ситуации. Вие се убедихте в предишни парламенти, където имаше сериозна конфронтация, агресия и противодействия, че Кристиан поемаше управлението на залата в най-трудни моменти и се справяше с ситуацията. Нещо повече, той беше и опора, и ментор на младите колеги тогава от Продължаваме промяната, които за пръв път влязоха в парламента и знам, че много разчитаха на него. Ние се отнасяме с уважение към останалите трима кандидати, но ви призоваваме към подкрепа на Кристиан Вигенин, което ще гарантира спазване на Конституцията, строго прилагане на правилника за работа на Народното събрание, гарантиране на свободата на изразяване и в никакъв случай нарушаване на правата или на достоинството на който и да от народните представители. Благодаря. Благодаря ви, госпожо Нинова.